Здравейте отново, аз съм Иво Биков и продължаваме с механизмите за контрол на информационната сигурност. Като в тази презентация ще става въпрос за контрол на персонала. В този видеоматериал ще се фокусираме върху друг аспект от информационната сигурност, а именно механизмите за контрол на персонала. Както говорихме и в предишните лекции, киберсигурността не е достатъчна, за да се постигне сигурност на информацията или информационна сигурност, поради много и различни аспекти, които се обхващат от термина информационна сигурност. Така че стандарта ISO 27001 е създал механизми за контрол, които са в четири направления и тези, които са свързани с персонала, се наричат механизми за контрол на персонала. За тях ще говорим и в днешната презентация. Така. Отначало трябва да се случи скрининг, да се гарантира, че целият персонал отговаря на изискванията и е подходящ за длъжностите, за които се кандидатства и остава адекватен по време на работата си. Как да се гарантира на практика? Може да има правила за това, поместени в политиката за човешки ресурси, критерии за назначаване на работа, автобиографии, декларации за конфиденциалност или адекватни клаузи в трудовия договор, свидетелства за съдимост, критерии и процедура за освобождаване. Едва ли има някакви въпроси по скрининга, общо взето е важно да не имаме подходящи за целта хора. Информационната сигурност изисква определени условия да бъдат спазени преди даден служител да бъде нает и организацията съответно трябва да си прецени какви критерии и вършат работа на нея относно служителите й. Условия за наемане на работа – да се гарантира, че персоналът разбира своите отговорности за информационната сигурност, за ролите, за които е избран. Как да се гарантира? Чрез политика и процедура за човешки ресурси, критерии за назначаване на работа, автобиография. Общо взето, тук документацията е абсолютно същата. Персонала трябва да е наясно с това, че организацията има внедрена система за информационна сигурност и трябва да е наясно какви са неговите отговорности, свързани с тази система за информационна сигурност. Осъзнаване, обучение и практическа подготовка в областта на сигурността на информацията. Да се гарантира, че персонал и съответните заинтересовани страни са запознати и изпълняват своите отговорности за сигурност на информацията. Как да се гарантира на практика? Редовни, макар и кратки обучения по информационна сигурност, които е редно да се протоколират. В предишните презентации говорихме за това. Персонала, за да може да спазва изискванията за информационна сигурност, той първо трябва да ги познава. Как ще ги познава? Като ги разпространиме до всички и като ги обучиме. Освен, че ги обучаваме, обаче трябва и от време на време да ги преобучаваме, понеже хората имат навика да забравят, да пропускат, да не внимават и всичките тези неща взети заедно. Дори кратички обучения, само напомнящи, вършат работа понякога за подсещане на такива служители, които са забравили за информационната сигурност. Дисциплинарен процес и отговорности след прекратяване или промяна на трудово правоотношение. Да се гарантира, че персоналът и другите заинтересовани страни разбират последиците от нарушаването на политиката за информационна сигурност, да се възпират нарушения и да се действа по подходящ начин спрямо персонала и другите заинтересовани страни, когато са извършили нарушението. Да защитава интересите на организацията като част от процеса на промяна или прекратяване на трудовия договор.
Как да се гарантира на практика? Ясно разписани правила за санкции, освобождаване в договорите и правилника за вътрешния трудов ред, декларации за конфиденциалност или клаузи в договори. Тоест, служителите, освен че трябва да са запознати с изискванията, които те имат да изпълняват във връзка с информационна сигурност, трябва да знаят и какви са последствията, ако те не ги спазват. Тоест, че може да има дисциплинарен процес срещу тях или в по-драстичните случаи може да има и правно търсене на отговорност, тоест в съда. Споразумение за конфиденциалност или за неразкриване на информация, да се запази конфиденциалността на информацията, достъпна за персонала или за външни лица. Как да се гарантира на практика? Договори с служители, декларации за конфиденциалност, така наречените NDA или No Disclosure Agreements. Хората сменят работата си, но това не означава, че информацията, която получават при вас като организация, трябва да бъде достъпна до следващия им работодател или до който и да било друг. Затова се подписват такива договори, такива декларации за конфиденциалност, които ги задължават известен период от време да нямат право да разкриват тази информация, за което те биха могли евентуално да понесат и съдебна отговорност. Дистанционна работа. Дори и при работа от разстояние трябва да се гарантира сигурността на информацията. Как да се гарантира на практика? Политика за IT сигурност, политика за мобилни устройства, работа от разстояние, работа от къщи, политика за използване на лични устройства за служебни цели. Знаем, че от 2020 година на там една значителна част от работата премина в дистанционна форма. Вече може да се работи от къщи, от където иде. И няма лошо това да е така. Въпрос е да се спазват различни правила за това. Те са описани в тук посочените политики, политика за мобилни устройства и така нататък. Важно е служителите да разберат какво могат и какво не могат да правят, когато работят от вкъщи и разбира се да го спазват, като спазването разбира се е по-трудно проверимо. Но когато служителите са осъзнати, обикновено го спазват. Опита показва, че вече организациите предпочитат дори да се разписва в договорите с служителите, че ще работят само от еди кой си IP адрес, гарантирайки си по този начин, че служителите наистина са в къщи, а не са някъде на почивка и да работят от почивката. Докладване на събития, свързани с сигурността на информацията, подпомагане на своевременното, последователно и ефективно докладване на събития, свързани с сигурността на информацията, които могат да бъдат идентифицирани от персонала. Как да се гарантира на практика? Процедура за управление на инциденти със сигурността на информацията и записи от обучения. В предишната презентация стана въпрос за това нещо. Тук вече имаме задължение служителите да са запознати с това какво е инцидент и да докладват такива събития, такива инциденти. Разбира се, вие като организация, колкото по-лесно им го направите това докладване, толкова по-адекватно ще бъде докладването на такива инциденти. Ако трябва да минат през някаква невъобразимо сложна процедура, така че да докладват някой инцидент, свързан с информационната сигурност, най-вероятно те няма да го направят, ще го подминат и това няма да бъде добре за организацията като цяло. Може да се стигне до нещо наистина сериозно, затова приветствам създаването на елементарен механизъм за докладване на такива събития. И това всъщност бяха механизмите за контрол на персонала в ISO 27001. В следващата лекция ще засегнем механизми за контрол на физическата сигурност, контроли свързани с технически и организационни мерки за защита.
Благодаря ви и до скоро!